Силовите упражнения са част от физическата подготовка на бойците. Една от най-атрактивните дисциплини, в която те демонстрираха уменията си, беше ръкопашния бой. Военната техника е разработена преди 30 години за обучение на военни в българската армия. Бъдещите лидери, офицерите в българската армия би следвало да имат на много високо ниво такава формирана психофизическа готовност. Лейтенанта, завършващ военния университет, трябва да може да прави това. Правим го по-атрактивно, защото някой мисли, че това са някакви циркаджийски номера. Напротив, не са. Защото всичко виждате това, което е, това е съчетано с техника и умение. Спортният празник се провежда за пета поредна година, но за първи път пред цивилна публика. По традиция най-забавно беше състезанието по силов многобой «Железен мъж». Ако в българската армия има по-често такива неща, българският войник ще има по-голямо ниво, по-добра и физическа и психическа натренираност. Това е цаката да фанеме тънкото в самото обучение. Хем да ни харесва, хем да има стимул. Край язовира имаше и състезание по спортен риболов, който е също дисциплина в обучението на курсантите, когато са в период на оцеляване. Поради доброто представяне на бойците пред обществото, началника на военното училище направи изключение от строгите порядки и в края на демонстрацията награди войниците с по една чаша бира. За ТВ7, Мартин Георгиев, Велико Търново.